Уважаеми господин Илиев, министър на младежта и спорта, Ваше превъзходителство господин Мичигами, извънреден и пълномощен посланик на Япония в България. Уважаеми дами и господа, коледният дух е вече тук, в залата. Той ни води по пътя на надеждата, на добротата, на светлината. С помощта на най-разбираемия език, музиката, певците от детския хор на Българското национално радио ще украсят коледното настроение със своите песни. Ще ни водят нашите диригенти, маестра Венеция Караманова и Михаела Котева и пианистките ни Сияна Атанасова и Яна Лолова. Нека споделя с вас. Много ми е интересно дали тази вечер ще дойде дядо Коледа, дали ще ни донесе подаръци. Толкова много ги очакваме. Нека попитаме композитора Стефан Ременков и поета Минко Цоневски. Наш гост е младият певец Свилен Денчев. Незабравими ще останат солата му в майски балони, часовникът на моя дядо, пие Йезо. А сега е студент в Музикалната академия в класа на професор Мила Диогерова, също дългогодишна певица и солистка в хора. Маестра Караманова го покани, за да изпълним заедно молитвата «Хвалите имя Господне» по музика на композитора Добри Христов. Свилен Денчев. Господне, хвали
Уважаеми дами и господа, каня на сцената певците от най-младата генерация на детския радиохор. Те ще изпълнят три песни от коледния ни репертуар. Рождество по музика на Вячеслав Кушев и стихове на Димитър Христов, Зима в гората на композитора Александър Райчев и Георги Авгарски и Свята нощ по музика на Стефан Рибаров и Жива Килджиева. Посрещнете ги с аплодисменти!
След чудесните изпълнения на младите ни певци, искам да ви представя изкуството на нашите две пианистки Яна Лолова и Сияна Атанасова. Като клавирно дуо, те ще изпълнят кортеж бурлеска от френския композитор Емануел Шабрие. Thank you.
Екатерина Кирчева е солистка на известната Адесте Фиделес от композитора Джон Уейт. След това изпълнение Свилен Денчев ще се присъедини към нея, за да изпълнят дует на Папагено и Памина и с първо действие на операта Вълшебната флейта от Волфганг Амадеус Моцарт. Thank you.
sage, sie wird im Kreis der Natur. Ihr Herz wirkt ein herrlich an, nächste Glase, als Wohl und Mann. Nächste Glase, als Wohl und Отново коледните песни ще звучат в залата. Тиха нощ, свята нощ, по музика на Франц Грубер и текст на Йозеф Моор и коледни звести от Христо Недялков и стихове на Методи Христов. Thank you.
Уважаема публика, ние сме подготвили коледен подарък за вас. Ще изпълним три нови песни. Тропар за Рождество от Добри Христов, Бяла Коледа по музика на Ирвинг Бърлин и Някъде в спомените ми из филма Сам вкъщи. Музика Джон Уилямс. Текст Лесли Брикъс. Аранжимент Марк Хас. Thank you.
господа. Уважаеми дами и господа, ние с конферансието си правиме знаци, защото тя иска да ми напомни за един момент, в който не съм много радостна. Тук децата постъпват толкова малки, колкото ги виждате тук, по-малки, и стоят до 11-12 клас. И всяка година, когато са най-зрели, най-опитни, когато знаят абсолютно всичко, те трябва да напуснат по обичайните причини, просто стават, настъпват в друг етап от живота си. И всяка година тези прекрасни наши момичета напускат. Ето тази година, кои ще бъдат те. Излизате, момичета. 12 класа. Те ще останат завинаги нашите членове, както и сега тук в залата има толкова много хористи, които преди години са дали таланта си и желанието за пеене, красотата, хубавите гласове. Но нормално, вие видяхте, че тук имаме още 45 млади, които ще поемат. Разчитаме на това. И затова вечно младия детски радиохор. Детският хор на Българското национално радио ще завърши своя коледен концерт с коледна песен от композитора Адолф Адам. Солистка е Екатерина Кирчева. С нашият концерт ви желаем весели празници, здрава, плодородна и благодатна нова 2024 година! Thank you.
Благодаря ви за аплодисментите, благодаря ви за усмивките. Значи коледният дух е тук. Но ние може да ви се отблагодарим на вас само с песен. Нашата благодарност. Ето я. Дали ще дойде дядо Коледа? Трябва да го поканим. Писахме писмо в интерес на истината. Някога сме ходили и в Руваниеми, но все пак ще попеем. Дано да намери пътя. Гости на Детски радио хор, хубаво ли пеят? Не ми аплодирайте ги още веднъж. Аплодисменти за маестра Караманова, разбира се. За целия екип. И най-вече за малките хористи. Уважаеми гости, благодаря на маестра Караманова за писмото, което ми изпрати далеч в ледената Лапландия, но от него разбрах, че отново хористите са пяли, много концерти са направили. Но най-малките хористи вече пеели на три гласа, вярно ли?
Вярно е. Кои са най-малките да си вдигнат ръцете? Аз само не разбрах, че могат да пеят индивидуално на три гласа или просто могат да пеят всичките на три гласа. Дядо Коледа. Да. Те могат да пеят всяко. И индивидуално, и заедно. И искаш ли да ти покажем една песен сега? Искам с най-голямо удоволствие. Да е мирна, да е светла, да е здрава новата година. На много е лета.